Жадни за власт глупаци, луди богаташи, зловещи маски и ритуали, ненормалници, които обичат да измъчват жени. Това е светът, който ще видите в романа Покварени от Пенелапи Дъглас. Ерика е привилегировано момиче, което изглежда има всичко, но всъщност под маската на перфектния живот се крие един човек, който страда от години. Преди време тя е преживяла тежка автомобилна катастрофа, в която губи своя баща, а след това майка и вече не е същата. Сега тя поддържа здравето си с хапчета и антидепресанти и със сигурност не е родителя, от който Ерика има нужда. Но всъщност, кошмарите са истинската страст на Ерика. По-големият брат на гаджето и се казва Майкъл и е звездата на колежанския отбор по баскетбол. Той винаги е присъствал в живота й, но сякаш никога не я е забелязвал. Или поне тя така си мисли. Той много добре усеща страха, който я обсебва, като го види и знае, че притежава ума й. А сега брат му вече не присъства в живота й, защото тя трябва да отиде в колеж в неговия град. В огромен лъскав апартамент, който е просто един златен капан, напълно беззащитна. А това е възможност, която Майкъл винаги е чакал. До какво ще доведе това, разберете в романа Покварени, в който всеки един кошмар става реалност.